До там бяхме стигнали и се отказах и реших да се върнем. Вижте колко стръмно. Добре, че се върнах. Иначе, може, не е невъзможно да се мине, ама прекалено екстрем. Тук по едни плочи може би, ама много не е добре, ако паднеш тук. Знаеш, че може са слизали по това някои диванета. Видиш ли е тука? Да, бело. Ама то много екстремно това. Точно от тука са слезни. Това е пътека. Ама много опасно. Той някакви лапенца са слизали от тука, ненормални. Дет не са яли много бой. Да. Дай го фара. Far, far away. Away. Варел. Тук е много интересно, съм го минавал по пълнолуние.